За световното през 1950 година отборът на Индия отказва поканата си, защото не са им позволили да играят бос. What? Това е толкова believable. И като знам тези индийци, какви са луди, вярно е, човек. Вярно е, да. Добре. Бос, сигурно. Бос. Да, те са искали да играят боси, ама са им отказали и заради това не са отишли на световно време. Вярно ли е твърдението, че FIFA е забраняла вратарските ръкавици между 1930 и 1950, защото се е смятало, че дават нечестно предимство? Ехе. Нечесто предимство. То е грешно. Точно така. Това е грешно твърдение. Добре. Вярно ли е, че първото световно, на което се класира България, е през 1962 в Чили? Вярно е. Вярно е, точно така. Това е първото световно, да, 62-та, точно. Вярно, ти помниш? Аз бях на 18. Болбо. Там е взел шофьорска книжка тогава.